Още една екологична катастрофа, отново в Старо Железаре. Виждате, директно отходни води с цялата гняз и слуз в водоема. И това нещо продължава изключително тревожно в продължение на цялата малка вадичка. Виждате, сквозилечки, сега започва да вали дъжд. Това е точно до гробището. Видите, чудовищно количество боклуци, битови отпадъци, всичко изхвърлено ето тук. И зариното, тъй като има и други. Сега вали дъжд и всичко това ще се просмука в почвата.